Георгиев от Горна Оряховица за опита пък там на място общината да стимулира раждаемостта. Разбрахте при трето дете да се плаща по 10 000 лева. Тук в студиото продължаваме темата, свързана с демографската криза в България. Тема, която не е от днес или от вчера. Поканили сме бившият министър на труда и социалната политика госпожа Христина Христова и госпожа Десислава Николова, която пък е главен старши експерт в офиса на Световната банка в България. Здравейте, дами, радвам се да ви видя и то точно в такъв формат, защо то, тук да кажем, че излезе и доклад на Световната банка, в който темата е застъпена и има какво да кажем според данните, с които вие боравите, госпожо Николова. Първо, да започнем с едни графики, които подготвиха нашите колеги. В числа за първи път по-малко от 50 000 бебета са се родили у нас през 23-та година. В последното десетилетие броят на новородените е намалял с около 10 000. 49 610 са новородените за 2023-та, показват данните на индекс на болниците. Това е с 2062 деца по-малко в сравнение с предходната 22-та година. На къде вървим? Това достатъчно плашеща разлика ли е между 23-та и 22-та? Заповядайте, госпожо Христова. Нека да кажем, че демографската ситуация в България е тежка. Преди казвах сложна, сега казвам тежка. И това не е изключение от страните членки на Европейския съюз. Голям е проблема с демографските показатели и с неблагоприятна тенденция. Сега по-добре е да изчакаме данните на националната статистика, да видим зараждаемостта, отколкото статистиката на болниците. Да, по-добре да изчакаме националната статистика, да каже. Но това е факт и намаляването на раждаемостта. Впрочем, отрицателният прираст в България е от 86-та година. А последно сме имали преди не много години, 30 години, някъде около 30, сме имали 9 милиона население. И тук искам да кажа за един коефициент, който е много показателен. Ако 2001 година при 100 души, излизащи от пазара на труда, т.е. пенсиониращи се, на тяхно място са идвали 124 млади хора. Сега? Сега, през 2023 година, на 100 души, излизащи от пазара на труда, 62-ма идват. За такъв кратък период е наполовина, фактически. Вече, така че тревожни са показателите и аз използвам случая, че тук има експерт от Световната банка в България, да кажа, че докладите, които прави Световната банка, са много ценни. Аз следа тези доклади от 20 години вече и те имат предвид такива показатели демографски, как се отразяват. И разбира се, трябва да кажем, че те основно гледат фискалната политика, как се отразява на бедността, как се отразява на финансовия статус на хората. Бих искала и в по-широк аспект да гледаме как се чувстват хората като граждани на наша държава, как се чувстват като хора, за които държавата е направила тази и тази важна политика. Добре, госпожо Николова, като представител, старши експерт в Световната банка за България, какво показват данните по отношение на демографията? Да, ние също с притеснение наблюдаваме демографските тенденции. Неотдавна публикувахме така наречения Country Economic Memorandum, т.е. меморандум за икономиката на България, в който се вижда именно, че с свиването на работоспособното население, потенциала на българската икономика за растеж намалява с всяка следваща година. И тенденциите са изключително притеснителни. До 2050 година растежа ни може да достигне около 1%. Малко над 1%, което е нисък ръст, ако България иска да продължи да догонва средноевропейските нива на доходи, на стандарт на живот. Хубавата новина е, че тези тенденции могат да се адресират, могат да се омекотят с правилните политики. Така, например, ние показваме, че с един правилен микс от амбициозни реформи, както ние ги наричаме, растежа ни може да достигне и дори надхвърли 4%. Дайте конкретика за този микс от реформи. Да.
Разбира се, тези реформи са в изключително много направления, но, например, по отношение на човешкия капитал, който е изключително важен, ако успеем да достигнем нивата на балтийските страни по отношение на качество на образованието, ние автоматично ще успеем и да адресираме част от тези проблеми по отношение на човешкия капитал. Тоест, ако децата остават по-дълго в училище, ако качеството на образованието се повиши така, че ние да се представяме и по-добре в международните класации, това веднага ще даде своите плодове дългосрочно, като потенциал на човешкия капитал и съответно вече и икономическия растеж на страната и производителността. Така че решенията са налице. Някои от нашите страни, конкуренти тук в региона, са успяли да ги приложат като политики. И въпросът е просто ние да почерпим от тези добри Защо практики. Не го правим? Политическа воля, концепция, дългосрочна предвидимост, поглед, стратегии. Мале като чуя стратегии, мина страх от косите, защото все пишем ни стратегии, обаче резултатите не са на лице особено. Трябва да кажем, че нали, много пъти, сигурно и във вашето студио сте чували, как не са достатъчни социалните разходи, за да подобрят качеството на живота на хората. И в последните години, например, се нагледахме на това как през пенсионната система да се решават всички социални проблеми, което не е добър подход. Трябва да ви кажа, че и доклада на Световната банка дава тези числа. 13,2% от брутния вътрешен продукт в България е за социални разходи. Това не е най-малкият процент разходи за социални цели в Европейския съюз. Например, има с по-малки разходи от нас. Мисля, че Словакия, мисля, че Естония са с по-малки разходи. По-точно Чехия, Словакия с малко повече, 14,9 са те. Така че не и в това проблема. Наистина трябва най-накрая да се опитваме в система да гледаме социалните мерки, с които държавата би могла да допренесе да се намали бедността, особено неблагоприятното явление детска бедност и въобще да се подобрява социалния статус на хората. Добре, понеже не разполагаме с кой знае колко време, давам малко така бързина на разговора и искам да се захванем с този пример от Горна Оряховица. Общината дава 10 000 лева за трето дете. Това работеща мярка ли е? А по-добре, отколкото да не се прави нищо. Разбира се, че финансовия стимул е важен. Опитвам се в конкретиката и ето, да влезем. Например, много спорове се водиха за това, за 2-годишното майчинство в България. Да. Видите ли? Между другото, ние сме държат с най-дълго майчинство. Така е в Европейския съюз, но това е право на жената, ако, да си прецени личната житейска ситуация и дали да отива на работа или здравето на детето и нещо такова. Ето, че то се оказва, че обещението за майчинство за първите 2 години, понеже говорим за фискален подход, как да кажа, фискалното значение върху решаването на социални проблеми, обещетенията за майчинство за 2-те години с 2% пункта, казва доклада на Световната банка, намалява бедността. Даже също така и обещетението само за 2-та година, за което също има много дебати, то с 1% пункт само погледнато, но нека да се гледа в система. Хората, които имат ниски доходи от пенсионната система, да могат да бъдат обхванати от системата на социално подпомагане. Сега този доклад не е могъл да отрази последните промени, върху които ние даваме социалните помощи в България. Те се задействаха едва от 1 юни миналата година и е изследвал начина, по който се дават с гарантиран минимален доход. Сега вече знаете, че се използва линията на бедност. Също Световната банка дава препоръки, видите ли, по-ефективни да станат, например, детските добавки, което е също фискална мярка, демографска бих казала, за семейни помощи за деца, защото там има доходен критерий и твърде много семейства попадат. Добре.
Явно, завършете, че, за да дам думата на госпожа Николова, като представител на Световната банка. За да може толкова много семейства да получават, при този доходен критерий, значи доста семейства с нисък доход. Ако намали може този доходен критерий, дали вече няма да се отиде в другата крайност, да не може да се подпомогнат семейства, които се нуждаят. Благодаря ви, госпожо Христова. Към финал отиваме, така че вашите виждания, визията на Световната банка, която така или иначе споменахме няколко пъти. Всъщност това, което ние препоръчваме, да се търси ефективност на фискалните разходи, включително за образование, включително за социална политика, т.е. да успеем да постигнем и резултатите, които се преследват, да се намали бедността с съответните помощи, да се достигне до тези, които наистина се нуждаят от тях, да се използва по прагматичен, по-мъдър начин ограничения ресурс, с който разполага държавата. Защото ето за образование, както и вие казахте, за образование виждаме, че в момента няма абсолютно никаква връзка между това, което се харчи, и резултатите, които се постигат от образователната система като качество. В по-напредничавите страни от региона се търси все по-тясно обвързване на тези разходи и резултати. Именно, според мен, в тази посока трябва да се върви като фискална политика. По отношение на майчинството, като времетраене, какво мислите? По отношение на майчинството, като времетраене, така наистина Световната банка препоръчва да се търси съкращаване, оптимизиране на тези срокове, но разбира се и всичките съпътстващи услуги, от които има нужда, родителите, особено за България. Да, родителите могат да се възползват, трябва да бъдат на лице, за да могат да насърчат и ранното детско развитие. А те липсват в някаква степен? Те не липсват, знам дали голяма или малка. И виждаме, ние неотдавна публикувахме и един доклад за неравенството във възможностите. Виждаме, например, че в селските, по-слабо развитите региони, достъпа до услуги, качествени услуги, реално е изключително ограничен. Едно изречение, госпожо Христова, за финал. Напълно съм съгласна. Дават ли се държавни пари? Това са парите на хората. Трябва да се прецизира, трябва да има строг контрол и доходни критерии. Разбира се, и напълно се съгласявам с вас да се търси ефективност на разходите, за да повлияят наистина на качеството на живота. Благодаря ви, дами. Беше удоволствие за мен. Надявам се да е било интересно и за нашите зрители. Тази тема е необятна обаче. Не можахме да кажем всичко и със сигурност има още конкретни мерки, които могат да предприемат властите, независимо от коя партия. Затова го упоменавам това, защото този проблем не е от сега, не е от вчера, от години. И може би е назрял момента да се търсят спешните мерки, за да се справим до някъде поне с този проблем. С тази криза. Ще ви поканим отново, така че очаквайте. Уважаеми зрители, реклама сега и очаквам тук следващите ми гости и политическите наблюдатели. С тях стъпваме на терена на политиката, на парламента. Отново сблъсъци в парламента, слава богу, не буквални, а словесни. След малко ще ви излъчим какво се случи до този час.